Здравейте, аз съм Перси и днес ще разгледаме слушалките на Xtrfy H1. По-скоро ще ги анбоксаме. Имам си една много готина ножка тук и е време, разбира се, да започнаме. Като цяло, ако трябва да бъда честен, за първ път докосвам тези слушалки. За първ път ги виждам, за първ път чувам за тази марка. Са, не съм сигурен дали е нова, дали е стара, предполагаме новичка. Оператора може да сподели мнение. Новичка ли е, стара ли е? Ай, по принцип. Не е много ново. Ще добавя от кога е. Добави от кога е. Интересна кутишка на пръв поглед. Аз много обичам да влизам в някакви такива безмислени детайли, в принцип, като анбоксвам нещо за кутии и така нататък. Отдолу има още едно такова лепкащо, трябва да го резнем. Като цяло, слушалките не изглеждат зле. На пръв поглед, на картинка, ще ги видим как изглеждат вътре. Като гледам, май са алуминиеви, не съм сигурен. Тук става някаква много тежка история. Много тежка история се случва тук. Отваряме кутишката. Имаме си някакви типичните неща, както винаги, естествено. Гайдове, майлове и така нататък. То това е неизбежно. Чай, това не мога да го извадим сега. Много трудно се вади. Ами няма да го вадим, да няма да го чупим това нещо. Вътре няма нищо интересно. И е време да се запознаем по-обстойно с самите слушалки. Естествено, отново, read this before gaming. Да, няма да го четем грам. Малко ли сме ги чели. Интересното в случая е, че при тези слушалки, естествено, не идва някаква си външна аудиокарта, USB външна аудиокарта, което е окей. Естествено, напълно сте ясно, че има много такива слушалки с такава външна аудиокарта и смятам, че до малко или много им се подобрява аудиото, като се свърже. Така, да видим сега какво става тук. Тук са много нещата. Не знам защо, обаче имаме два микрофона. Много интересно. Както казах, за първ път анбоксвам тези слушалки. Нищо не е четено за тях, мнението ми е напълно неповлияно от никъде. Два микрофона. Много интересно. Ау, casual mic и pro mic. Интересно, casual и pro mic. Каква е разликата? Не знам, ще разбереме, предполагам. И така, стигаме до слушалките. Разбира се, трябва да извадя и външната аудиокарта, която е типично нещо. Ето е и външната аудиокарта. С двата жака за микрофони за слушалки. Смятам, че аудиото би трябвало да е доста добро с нея. Разбира се, предполагам, може да се вържи и без нея, но какъв е смисъл, като имате. Така, нищо повече няма в кутията, оставяме кутията настрани и започваме да запознаваме с самите слушалки, които изглеждат добре. Ако трябва да бъда честен, то кабел малко ме дразни цвета му, но в крайна сметка не го решавам аз, това други хора са го правили. На допир, добре, доста лекички между другото, буквално не се усещат в ръцете. Отстрани имаме алуминии, ето тук. Алуминий ли е, стомана ли е, знае ли се, не се ли. Разбира се, кожата типичната за всеки един тип слушалки. Мекичкото е доста добре направено тук, като е разграфено с някакви много интересни квадратчета, може би за по-голяма вентилация на главата. Ви знаете, като сложите ни слушалки на главата, че доста от случаите ви запарват. Няма как, като стоите по 7-8 часа на компютър, не ми ги хвалят тия неща, аз винаги се потя. И да, нека ги сложа първо да ги видим как стоят. Доста добре изолират, между другото, едвам се чувам. Но с малко ще ги тестваме и като аудио, да мога да дам адекватно мнение и като микрофон. Доста добре се чуват самите слушалки. Доста добър дизайн, лично на мен. Лично ме кефт. Но най-важното нещо при слушалки е все пак да чуваме как се чуват и как работи микрофона, защото аз съм наясно, че много от вас се купуват слушалки, които искат да имат добър микрофон. Всеки един от вас го иска. Тук си имаме контролер, който е малко голям, между другото. Не знам защо толкова голям този контролер. Мют. Имаме намаляне, увеличаване. Тук имаме и намаляне и на микрофони увеличаване, което е, между другото, не е лоша идея. Доста добре е измислено. Аз лично му си кефа на това нещо. И разбира се, типичният кабел, който е доста тъничък. Тук си най-вероятно се вкарва микрофона, естествено. Casual mic и pro mic. Не съм сигурен каква е разликата, сега ще разбереме, без да четеме никъде. Да видим дали има някаква сериозна разлика. И това е. Нека се прехвърляме към самия тест на микрофона и на аудиото. И така, вече сме на самия компютър и е време да тестваме аудиото на самите слушалки. И по-специално двата микрофона. Два микрофона, чудихме се, на този го пишел. На самите лепенки. Единият микрофон е с доста сериозен noise reduction, cancellation, mensulation или всички тия тъпи думи, които обичаме да използваме в български език.
да ги намесваме. И другия пък е casual gaming, който пък хваща от по-далече. Един вид доста по-сериозно ще хваща странични шумове. Няма да ви е така пред устата, може би ще ви е ето така или ето така, няма никакво значение. Добре, дайте я пробваме първо casual мика, защото предполагам всъщност, че знам ли кой ще използвате вие. Напишете в коментарите, ако имате слушалките или ще си ги закупите, кой бихте използвали вие. Но първо да го тестваме, разбира се, слагаме микрофона. Това, което не ме радва до такава степен, че не мога да се прибира навътре, обаче пък мога да се вади, което е сетай всъщност. Но пък винаги ще ви стърчи, когато не говорите, трябва да правите така, пак го виждате с периферията. Добре, имаме ги вече, имаме вече тук микрофона, кежъл микрофона е завързан, къде? На фолдър. Да, сега ще пусна, само че не мога да намеря микрофона. А, спикърс, не, чакай. Мале, колко съм прост, той си тук. Няма значение. Добре. Тест. Чувам се слабо. Нека го увеличиме. Както виждате, тук си имате за увеличение и за намаляне. Той е увеличен на максимум. Нека видим. Това е casual микрофона ли? Да. В момента тестваме микрофона. На 100% между другото увеличен. Което е интересно. Нека видим. Ами на такова разстояние се чува доста слабичко. Но пък вече на такова е друга работата. Нека се пак го чуем сега. На 100% между другото увеличен. Което е интересно, нека видим. Ами на такова разстояние се чува доста слабичко, но пък вече на такова е друга работата. Нека се пак го чуем вие сега. Вие го чувате в момента. Моите преки впечатления за момента са, че не го чува отново аз. Микрофона на 100% между другото увеличен, което е интересно, нека видим. Ами на такова разстояние се чува доста слабичко, но пък вече на такова е друга работата. Нека се пак го чуем сега. Какво да ви кажа за casual микрофона? Casual микрофона според мен не предлага чак толкова сериозно качество за микрофон. Но пък от една страна естествено това са слушалки. Това е микрофон на слушалки. Не мога да очаквате да вадят аудио като на подкаст микрофон. Така че смятам, че е нещо нормално. Може би аз си правя съпоставка, защото ползвам доста висок клас микрофон, който си е професионален микрофон и може би заради това си правя тази съпоставка. Не знам. Възможно е. Възможно аз се заблуждавам. Но пък, ако трябва да съм честен, като за слушалки микрофон е окей. Мен ми е интересен промика. Каква ще е разликата там? Аз съм ви пуснал и съм ви оставил записа, така че може да ги сравним и сега и двата записа. Нека тестваме промика, който се предполага с този noise reduction, че ще трябва да ми е поблизо до устата. Тест. Тест на про микрофона на X3-5. Добре. И така, като за финал на видеото, тествахме двата микрофона, тествахме слушалките, никак не е лошо качество на аудиото, разбира се, не разбрах функцията на двата микрофона, като разбира се, единствената разлика е, че единия има нойз. А естествено, качеството е абсолютно идентично. Единия с нойз, другия с без нойз. Реално, ви се налага да държите единия ето така, а пак този може да го държите малко по-отпред. Никаква разлика. Не съм сигурен дали ще използвате и двата, ще ги менкате, защото аз лично се съмнявам. По-скоро ще използвате про микрофона, защото има по-голям noise reduction, естествен, и си го слагате и си цъкате. Това беше от мен. Не лоши слушалки, разбира се. Не би ги нарекал топ, но пък не са и лоши. Чао и до следващото видео.